Здравейте, вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Ето и темите днес. Учени проучваха ползите от използването на роботи при работата с деца с комуникативни нарушения. Какви са резултатите и може ли машината да измести специалиста? Разговор в студиото с главен асистент доктор Анна Андреева от Югозападния университет Неофит Рилски. 120 деца се обучават в единствения по рода си в Благоевград център за специална образователна подкрепа Свети Паисий Хилендарски. Какви методи за образование и социализиране се използват? Маратон на четенето се провежда в регионалната библиотека в Благоевград. Децата от рубриката Малките мислители разказват за традициите, свързани с Великден. В продължение на 6 месеца учени от Югозападния университет Неофит Рилски и от Българска академия на науките проведоха иновативни научни изследвания за приложение на хуманоидни и полухуманоидни роботи в логопедичната практика при деца с комуникативни нарушения. Какви са изводите от проучването и как новите технологии помагат за развитието на децата, а и на самите специалисти? Темата ще коментираме с главен асистент доктор Анна Андреева. Здравейте! Здравейте! Доктор Андреева, как използвахте хуманоидните и полухуманоидните роботи в вашата практика и по какъв начин те участваха в терапията, която провеждахте с децата? Роботите, които използваме, са в ролята на асистент на логопеда. Те имат подкрепяща роля в логопедичната практика. Мога да дам пример откъде тръгна идеята. В работата с деца с увреден слух има метод, който развива слуха и след това речта, слухово-вербалната терапия. При този метод трябва децата да се научат да чуват първо и след това да развият, както по естествен път се развива речта при чуващите деца. При този метод, когато логопеда работи с детето и подава новите думички, в началото се препоръчваше да застава по такъв начин или да крие с екран устата си, така че детето да възприема думичките само по слухов път. Но учените в областта на слуховите нарушения са на мнението, че трябва логопеда да изглежда по-естествено и е по-добре да не крие устата си с екран, а да намери някакъв друг начин, по който да подава звуковите сигнали и новите думички на детето. Там дойде и моята идея да използваме робота NAO, който няма уста като на хората. Има една дупчица, ако забелязахте. Белия робот. И идеята е, че той може да произнася новите думички без детето да упражнява четене по устните, тъй като той няма устни и не може да чете по устните на робота. По този начин робота асистира по време на логопедичната работа и подава новите думички на детето. То ги възприема по слухов път и по този начин ние развиваме слуха при децата с увреден слух. А какви нови умения всъщност развиват роботите в децата, които работят заедно с тях? Тези изследвания, които проведахме през последните 6 месеца, бяха с деца с различен тип езикови нарушения. И идеята е роботите да асистират логопеда по време на терапията и да играят ролята на приятел на детето и по този начин да се разиграват различни ситуации от ежедневието и по този начин детето, повтаряйки многократно думичките, които се използват в ежедневието, да ги научи и след това да ги приложи в детската градина, вкъщи. Нашият екип също присъства на една такава среща между роботи и деца, с които вие работите. Нека видим по какъв начин машините и децата си взаимодействат и си помагат взаимно. Здравей! Аз съм Нео. А това е мой приятел Емо Сан. 4-годишният Иван провежда терапия с роботите Нао и Емо Сан в продължение на 6 месеца. Всеки път той научава нещо ново, а състоянието му се подобрява. Идваме, защото има проблем с проговарянето. В началото беше малко по-стресиран, докато се запознае, но вече се отпуска, за което сме много щастливи. Виждам, че детето си играе и има напредък.
Срещите на децата с роботите преминават под формата на игри. Разработени са варианти с различна сложност, като по този начин логопеда може да избира играта в зависимост от вида и степента на комуникативното нарушение на детето. Тоест, роботите показват на детето как да социализират, как си помага, Темо сам не знае думи, Нао и детето го учат, след това нали, те в началото са тъжни, децата изпитват емоциите в една защитена среда в света на роботите и по този начин, взаимодействайки с детето двата робота, имитираме една социална среда, която те после я предават и вкъщи, и при познати, и разказват роботите как не знаят. Много говорят за това. Това са ни едни от резултатите за тия 6 месеца, че те много развиваме техния модел да обясняват, да социализират. Детската градина разказват на децата. Но според мен това се дължи на това, че роботите взаимодействат. Роботът от тип Нао се използва на много места за подпомагане на рехабилитацията при деца с нарушения. Но новото е комуникацията между два робота и с детето, дори от разстояние. Видяхме, че работи това нещо. Абсолютно е гладка работата между детето и двата робота. Както и новото, което успяхме да тестваме, тази практика да приложим от разстояние. Тоест двата робота могат да си комуникират и по интернет от разстояние. Единият робот, ако е при детето, емоционалния вкъщи, а пък Нао с логопеда е тук в логопедичния център, чрез видеовръзка по интернет, те успяват да си комуникират и с детето и помежду си. По този начин детето ще може да общува с робота, дори да няма възможност да посети кабинета на специалиста. Важна роля в този случай има и родителят, който изпълнява ролята на помощник-терапевт. Какви сюжети най-често разигравате при игрите между роботите и между децата и защо? Една от сюжетните игри, любимата на всички деца от групата, е играта магазин. Децата много обичат да пазаруват и всъщност в тази игра ние се опитахме да ги научим да избират продукти от магазина, които се използват за баня, т.е. шампуан, сапун, балсам, гъба. Неща, които използваме, когато си мием зъбите. Това са дейности, които извършваме по много пъти на ден, не еднократно. Четка за зъби, за да науча думичките. Четка за зъби, паста за зъби, конец за зъби. Също така, плодове и зеленчуци, двете различни категории, да могат да избират от предложените им продукти само плодовете, за да направят сок, и само зеленчуците, за да направи мама или татко салата. И след като изберат продуктите, децата много харесваха момента, в който трябва да отидат на касата да платят продуктите, тъй като робота ги пита по какъв начин искат да се заплати. Дали с пари или с карта, и децата могат да изберат начина на плащане и съответно да назоват думата. Робота разпознава думата на български език, карта или пари, и при съответната думичка има реакция. Нали, когато детето каже с пари, той казва да, добре, вземи парите и ги подай на касата. Или пък ако е карта, сложи картата в слота и детето поставя картата и набира съответно код, за да си заплати сметката. Тоест това са ситуации ежедневни от реалния живот, от практиката на всеки един. Какви са изводите, които си правите вие като специалист за това? Какви са основните и най-големите ползи за децата след работата им с роботите? Според мен децата са много по-концентрирани, когато в кабинета е робота. Тяхното внимание се задържа за по-дълго време и работят по-мотивирано, участват в терапевтичния процес и научават новите думички много по-лесно. Тъй като ние една и съща игра може да я пуснем многократно и да робота да повтори 100 и 200 пъти, ако трябва, една и съща дума по един и същи начин. Това повторение дава възможност на детето да научи новите думички и след това да ги използва в активния си речник.
проучванията съвместно с учените от Българска академия на науките приключиха поне на този етап. Ще продължите ли обаче да използвате роботи в вашата дейност? О, да. Колегите от Института по роботика към БАН също много харесаха резултатите, които са видни при приложението на роботите с децата с комуникативни нарушения. Имат желание да продължим нашите изследвания. В бъдеще плануваме да обучим и студентите по логопедия в нашия университет. Това е нещо, което се прави за първи път в страната, т.е. Югозападния университет дава възможност на студентите по логопедия да се научат да използват в логопедичната практика най-новите технологии. А вие всъщност какви други иновативни технологии използвате при работата си? Освен роботите, в Центъра по логопедия към Югозападния университет имаме специализирани софтуерни продукти, които се използват за диагностика на комуникативни нарушения, също така и за терапия на комуникативните нарушения. И студентите, те са достъпни за студентите и се прилагат при някои от клиентите, които посещават Центъра по логопедия. Какво обаче могат да направят родителите, които искат да стимулират речта на детето в домашни условия? Какви методи и техники може да им препоръчате да използват? Препоръчвам горещо на родителите да общуват с децата си, да не ги оставят пред телевизора, да стоят безучастно и да наблюдават само екрана, да не им дават смартфони или таблети да си играят просто е така безцелно, а да общуват с децата. Да им четат приказки, да им показват колко е хубаво да се чете книга. Родителите са примера за децата. Ако не общуват с детето, родителите няма как то да се научи да говори. В случая мобилните устройства, за които споменахте, по какъв начин имат отношение към забавянето, появата на речи говор при децата? Децата стоят безучастни, те просто наблюдават екрана и си пускат някакви видеоклипчета, които дори не са и подходящи за съответната възраст. Технологиите могат да бъдат много полезни за развитието на децата, но да се предлагат подходящи за възрастта, технологии да се прилагат умерено за кратък период от време, не да ги оставят с часове да стоят и в интернет и да не се знае какво точно гледат. Нека да избират игри, които да стимулират когнитивното и езиковото развитие на децата. Може ли да посочите такива игри, да дадете съвет? Има много такива игри. Да кажем, подреждане на пъзели. Има игри, които като се натисне определена картинка, се изговаря, софтуера изговаря наименованието на картинката. Има много такива. Дори има игри, в които трябва да се подреди последователно серия от картинки. Те също са много хубави, да се намери логическа връзка между отделните картинки. И след като ги подредят последователно и правилно, родителя може да помоли детето да разкаже как се развива историята в тези картинки. Ето по този начин. А какво показва всъщност вашата практика? На какъв етап родителите водят детето си в вашия кабинет? Най-често на каква възраст осъзнава, че има някакви затруднения? По-често ги водят след 3 годишна възраст. И то много често ги водят децата, защото някой познат им е казал, че детето може би има някакъв проблем и е хубаво да се обърнат към специалист. А правилно ли е това? Така ли трябва да бъде? Това ли е най-така подходящата, най-правилната възраст? Зависи каква е причината за забавянето в езиковото развитие на детето. В някои случаи е по-добре и по-рано да се обърнат към логопеда. Според мен педиатъра трябва да бъде специалиста, който така да следи внимателно развитието на детето и ако забележи, че има някакъв проблем, да насочи родителите
към кинезитерапевт, ако е необходимо, към логопед, към психолог. Но в нашето забързано ежедневие имам такива впечатления, споделяния от родители, че някой от личните лекари или педиатрите не обръщат достатъчно внимание на това. Тоест, всеки случай е индивидуален. Всеки индивидуален, да. Има педиатри, които са много така, как да кажем, сериозни и се отнасят с необходимото внимание към всеки един случай и те във време насочват родителите за консултации, но не всички са такива. Не казвам, че всички педиатри не обръщат достатъчно внимание. Има такива, които не обръщат внимание. Но също така е важно да се информират и родителите. Затова правим и тези предавания. Така е, наистина много сте права. Това е и нашата основна цел, да бъдем полезни на всички. Благодаря ви за това участие. А ние оставаме и продължаваме темата за образование и социализация на деца с затруднения. Центъра за специална образователна подкрепа Свети Паисий Хилендарски е единствен по рода си, в който се обучават и възпитават деца с специални образователни потребности в Благоевград. 120 деца, които имат различни заболявания, най-често от аутистичния спектър и множество увреждания, използват услугите на центъра. Децата, които посещават Центъра за специална образователна подкрепа в Благоевград, са от 1 до 12 клас, а обучението се провежда по разбираем и лесен за възприемане начин. Именно подрастващите имат водеща роля във всяко занятие. Децата показват самия ден каква дейност биха извършвали. Имаме, разбира се, програма, по която вървим, но всичко това е адаптирано към нуждите на децата, към моментното им състояние също. Така включваме много музикотерапия, арт-терапия, за да разнообразим часовете. При нас не е типичният час влизаш, аз пиша на дъската, те в тетрадките. Няма такива готови модели. Аз обичам да казвам, че децата ми показват какво могат да научат и как да го научат. Така че изпробваме всеки един момент. Нещо готово ми е... Индивидуалната работа е нещо, което ни отличава. Строго индивидуално, защото децата са с различни възможности, различни интереси. Развитието на индивидуалността на всяко дете е основна задача на преподавателите. Затова и методите, които използват по време на обучение, са съобразени с конкретната ситуация. По седмично разписание, може би трябва да имам първи час математика, само че децата не са в състояние да имам математика, така че правим нещо, което е свързано с математиката. Броиме птиците, които летат навън и така нататък. Ако имаме една глобална тема, например дядо Вади Ряпа, за всяко дете е индивидуализирана задачата. Защото всяко дете покрива различни критерии и има различни нужди. И един урок може да съдържа три различни задачи, които са точно за нуждите на детето. Децата не са разпределени в класове, а в групи, като не е задължително участниците в една група да са на еднаква възраст. Имат часове, както всички останали. Математика, български език, умения за четивна техника, музика, даже одеве ние пеехме, като в същото време и показваме. С това научаваме и посоки, наляво, надясно, тематично са подбрани музикалните песни. И имат не само музикотерапевтична стойност, ами чисто и обучителна. Преди време беше по-лесно. Тогава бяхме истински учители, защото имаше по-леки... Уврежданията бяха по-леки на децата. Доста често колегите си говорим, че аз на ден за един час изписвах три пъти дъската. Децата пишеха, четяха. За съжаление, сега са много малко тези, които пишат и четат. Децата са ни съвсем различни и целите на обучението са различни. Целта е наши деца, защото те са в много тежко състояние, вие ги видяхте, най-голяма цел е да социализират. Не да бъдат обучавани в овладяване на високи знания, на големи знания, просто да социализират. И ние във вид, чрез игра, чрез различни методики, се постига това с много труд, защото децата идват много и всички деца имат напредък, общо взето. Как се работи с тези деца? Много любов. Нещата могат да се случат с много любов. И колегите, които са се насочили в тази сфера, нека да са наясно, че
Това са деца, в които инвестираш не 100%, а 120% и не чакаш никаква възвръщаемост. Сградата на центъра е изцяло ремонтирана и е с модерно оборудване. Разполагаме с всякакъв вид специални кабинети, логопедични, кабинет на психолога, арт-терапия, кинезитерапия, зала с мека зала. Разнообразието от най-различни материали и всякакви такива неща, оборудването, специалните зали, които са за децата, спомага, значително спомага. Даже тя е водеща. Материалната база и материалите са водещи, защото вълшебни пръчки нямаме. Обучението при нас става чрез унагледяване. Ако нямаш учебни материали и пособия, е по-трудно. Трябва сам да си ги изработваш. След края на всяка учебна година, децата от центъра получават документ за приключен етап от образованието. Завършилите 12-ти клас придобиват и професия, тъй като се обучават в професионалната гимназия по туризъм в Благоевград или в земеделската професионална гимназия в Сандански. Днес е последния ден от маратона на четенето, който се провежда в регионалната библиотека в Благоевград. Десетки ученици от региона се включиха в инициативата, а идеята е чрез различни атрактивни дейности да се привлече вниманието им към книгите. За голяма част от петокласниците от средно училище Свети Свети Кирил и Методий от Симитли, това беше първо посещение в регионалната библиотека. Впечатлиха се от стотиците наредени по рафтовете книги и уютната атмосфера. Книгите са прекрасни и са много интересни. Ти обичаш ли по принцип да четеш? Обичам, да. Какво харесваш? Каква литература? Повече вълшебни приказки, в които се разказва за света и приключения. Като чета и си представям и седно се пренасям в друг свят. Какво можем да научим от приказките? Можем да научим много поуки. Това, което учим в училище, не винаги е интересно, но пък трябва да знаем. Освен ученици, в маратона на четенето се включват и известни личности. То беше нежно и малко като пръщче, затова жената го нарече Баречка. Четейки, децата се обогатяват не само с така нещата от живота, но и с думите, облагородяват се. Днес поговорихме и за преводачеството, което е немаловажно, защото преводачът също е разказвач, който има голяма роля в това как всъщност ще достигне приказката или книгата, или разказа до читателя. Тъй като Ханс Кристиан е писал на датски, но ние си прочетохме приказката на български език. Книгите, които привличат децата, са различни, като са съобразени с техните интереси. Приказки на братя Грим, приказките на баба все още си харесват, обичат, приказки на Ханс Кристиан Андерсен. Те четат много, но разбира се, винаги е хубаво да четат и много странична литература, освен това, което се изучава в училище. Има едни деца, идват само енциклопеди взимат, има други деца, влизат от вратата и казват, искам всички чудовища да прочета. Интересна тенденция се наблюдава последните години в регионалната библиотека в Благоевград. Все по-малки деца започват да я посещават. 2-3 годишни. Много се радвам, че има такава инициатива сред майките. Още от тази малка крехка възраст да създават любов към книгите, към четенето на приказки. Вече когато станат децата на 5-6-7 години, такива деца, на които им е четено, вече знаят всички приказки. Приветствам всички родители, за да не стоят децата постоянно пред електронните устройства, да гледат наготово, нека да четат, да развиват своето въображение, да обогатяват своя речник, за да имат знанията, когато станат големи. Обиколка на библиотеката, редене на пъзели и различни игри са малка част от маратона на четенето в Благоевград. Тази седмица децата от рубриката «Малките мислители» разказват какво знаят за традициите и обичаите, които се спазват на Великден. На Велик ден тогава се съживил Исус Христос. Той тогава е възкресал.
Да, възкръснал и съживяване едно и също. Той тогава възкръсва. Не, той не се е съживил. Него тогава мисля, че са го... И някои хора са проверявали неговата пещера и само са видяли просто дрехите. И, защото тя била затворена с голям камък. Много голям камък. И те като я отворили, видяли само два ангела вътре и дрехите на Исус. И един мъж видял Исус как възкръсва. Той е възкръснал, защото Исус Христос е бил Божият син. Да. И е възкръснал също заради... Иначе да. Да, защото е много добър. В същата пещера. И тогава, той тогава се е родил от... Аз знам, че Света Дева Мария го е родила. Защото това е майка му. Дева Мария. И знам, че една кокошка е снесла яйце и като е умряла и яйцето е станало червено и се зачудили, що яйцето е станало червено и заради това, червеното яйце, вече винаги първото цветено яйце трябва да е червено. Яйцата на Великден трябва да се боядисват Велики четвъртък и Велики събота, но в Велики четвъртък винаги преди да изгряло слънцето, ставаме, за да боядисваме първото червено яйце и мамите или бабите ни направят кръст на челото и ни намазват бузите с червеното яйце, за да бъдем винаги щастливи и румени. Ами, да, иначе традицията е, когато си боядисваме яйцата, винаги е да с някои наши приятели или с роднините да се чукаме с яйцата. И някой път да си казваме Христос воскресе и другия трябва да отговори воистина воскресе. Така завършва предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2.